Още в началото на учебната година скандал между момичета завърши с удар с нож. Осмокласничка и 11-класничка от училище Добри Чинтулов в Бургас са се скарали за момче. Спорът между момичетата започнал през лятната ваканция. Когато се видели в първия учебен ден, напрежението между двете избухнало. Милена извикала на помощ своя приятелка и майка й, при които живеела. Инцидента възниква между Стиляна и това момиче, което е било в колата. При спора момичето вади нож и ранява прорезна рана на лявата ръка на Стиляна. Тя беше така доста изплашена и стресната. Виковете на пострадалото момиче огласили квартала в голямото междучасие. Чухме викове, като на плач, на рев, но сериозни викове бяха. После хора казаха, че две момичета са били и са се обиждали с жестоки цинизми. И двете момичета са от проблемни семейства. Според директорката, инциденти с тях е имало и друг път, но не са били сериозни. След днешния случай контролът в училището ще бъде затегнат. Всички са стреснати и оплашени. В интерес на истината, винаги възникването на една такава ситуация поражда стрес у когото и да е. И у деца, и у колеги. Тъй като Стиляна не е ранена сериозно, на побойничката, също ученичка, ще бъде съставен акт за дребно хулиганство. За BTV новините от Бургас, Лора Стаматис. След случая общинската управа в Бургас съобщи, че ще свика спешна среща с полицията, образователни експерти, психолози и специалисти от Центъра за превенция на насилието, за да вземат мерки срещу агресията в училищата.